много настроение, ние продължаваме с раздаването на статуетките за 2010 година. Предстои да научим кои са победителите в най-българските номинации. Тези за фолклор. Наградите на телевизия Планета Фолк стартираме с категорията Фолклорен изпълнител на 2010. Ето и номинациите тук. Сред село хоро играя, до девет гайди ми свиря. Мило ми е, мамо, драго ми е татко. Море, раде, Радомирка, гази, трава зелена и слива ге коснена. Македонско девойче и кашарена. Напева се малки моми и ергени. И така сега с бурни аплодисменти ще ви помоля да посрещнем тук на сцената една жена, пред чийто глас всички затаяваме дъх. Аплодисменти за Славка Калчева! Добър вечер на всички! Има ли любители на народната музика, фенове? Има ли да чуя колко сте? Много! Благодаря ви! Я да видим сега кой е фолклорен изпълнител на 2010. Една певица, която е работила много през 2010. Една млада, много талантлива. И това е Роси Пейчева! Напева се малки моми, напева. Един от най-красивите български гласове, които покоряват със своя тембър, своята дълбочина и орнаментика. Това е Росица Пейчева. Добър вечер и от мен. Истинско удоволствие, че тази награда е в мен. Искам да благодаря на всички аранжори и музиканти, с които работих през 2010 година, на всички онези, които ме обичат и са гласували за мен. Не на последно място да благодаря и на музикална компания Пайнер, най-добрата в България. Благодаря ви. Следващата статуетка е за фолклорен албум на 2010. Най-добрият албум определихте не с SMS-и, а с вашият избор в музикалните магазини. И така, 5 номинирани албума в тази категория са: Слънце ми трепна, трепната ми сайде, трепната сайде в гора селена. А на здраве да празнуваме, празни чаши да не виждаме. Защо ти е бело лице поцърнело, защо ти е бело лице погрознело? Росни ми, росни, росице, за другарите дигай тост, важен е всеки гост. Най-желаният албум за 2010 ще обяви Петър Янев, музикантът, който може да разплаче всяко едно сърце със своите мелодии. Добър вечер, скъпи приятели, и от мен. Аз лично много се вълнувам. Победител в тази номинация, Господи, каква жена! Нелина! Днес е празник, светъл и голям, че празнува. Албумът Чорбаджи Иван справо може да бъде записан в златната съкровищница на българския фолклор. Песните в него са изпяти с много чувство, много любов и настроение от Нелина. Много ви благодаря, скъпи приятели. Много е хубаво да се получават награди. Затова, защото, както каза Петю, никак не е лесно да извадиш
албум, още повече толкова да бъде добре оценен от публиката. А на всички пред екраните искам да кажа, че тук имаме страхотна публика! Искам да благодаря както на Петю, така и на всички музиканти, без които този албум нямаше да е факт. Всички те работят единствено с голямото си сърце и талант. Щастлива съм, че работих заедно с тях и че най-мощната музикална компания в България, Pioneer Music, стои зад нас. Благодаря на тях и на всички вас от сърце. Мерси! И така, скъпи приятели, следва една специална награда. Тя е озаглавена традиция и новаторство. Приятно ми е да посрещна на сцената Асен Павлов, ръководител на фолклорен ансамбъл Чинари, за да ни каже при кого ще отиде тя. За мен е чест да поднеса тази награда. Тя е за най-работещата, най-търсената, най-обичащата и най-смелата да експериментира Поли Паскова. Велика пари, има ги всеки, малкия дяволто не знай. Велика пари, трудни моменти с хубав край. Велика пари, правят те мъдри на живота висока. Тя е и най-висока. Всичко минава и заминава по. Благодаря ти, Господи! Искам да възкликна най-напред към Него и да благодаря, че имам възможност да изживея този прекрасен момент. За една фолклорна изпълнителка това наистина е значима награда, защото за мен тя е двойна награда. От една страна висока оценка за това, че съм успяла да бъда различна в морето от фолклорни изпълнители и фолклорни песни, да създам свой стил, свой почерк. А от друга страна, награда за това, че целият този труд е изграден върху традиционалната народна песен. И другото, което е аплодисменти за семейство Димитрови за това, че в тези трудни за България времена създадоха и фолклорна телевизия. И по този начин с нашите песни да укрепваме българския дух и да може да съхраним това национално богатство, българския фолклор. Благодаря ви, обичам ви! Следващата специална награда на телевизия Планета Фолк е за посланик на българската музика зад граница. Тя ще бъде връчена от изпълнителката, обиколила света със своите песни. Певицата, която и до ден днешен продължава да ни омайва със своя глас и чар. Нелина! Много е хубаво тук на тази сцена. Я да чуя вашите аплодисменти. Вълнувате ли се от това, кой ще спечели? Да чуя вашите аплодисменти за певицата, която много обичате. Емилия! Ще пия, ще чупя, ще се правя на лоша и луда. С приятели пак ще будувам. С първия срещна ще се целувам. Ако искам, ще спя с различни. Ще се лъжа, че най-ги обичам. Много благодаря на страхотната публика, която е тук с нас и с моите колеги. Искам да кажа, приятели, че няма да се задържа много тук на микрофона, защото искам да се забавляваме тази вечер с песни. Само искам да кажа, че каквато и награда да получи всеки изпълнител, разбира се, че не е стигнал сам до тук. Искам да благодаря на много хора. Ще кажа, разбира се, на моето семейство, на моите продуценти, че толкова години вече работиме заедно, на вас, невероятната публика, която сте тук, и на всички мои почитатели, които ме гледат. И надявам се наистина още съвместни успехи.
Искам да поздравя и всички, които са зад граница, защото получавам награда, която е за всички българи, които ни гледат в момента. Искрено се надявам българите, които са в чужбина, скоро да си дойдат тук в България. Пожелавам го от все сърце. Мерси. Благодаря ви.